Всички днес правим обиколка на градчето Рила. Само до местностите, където моите родители ми позволяват. Днес ще покажа блясъкът на един хубав природен град, в който можете да видите страшно много видове птици, които ще станете очаровани. Но първото място, което ще направим обиколката, ще е това заведение. Това заведение винаги е емблемата на Рила. Но нека да видим и още едно. И още една емблема, която пък е с название Елхите. Тя е най-голямата и най-хубавата местност. Целият ни град. А това е полицията. Тук можем да се обърнем за помощ. Ето. Тук да се обърнем към помощ. А тук ние можем да се забавляваме. А това е детската площадка на Рила. Тук хиляди деца идват и се забавляват. А тук, това там са социалните грижи, които помагаме грижи за децата. А по това са дърветите. Време е следващата рилска емблема. Това заведение предлага страшно много ястия, неизгодни цени. Нищо тук не е ужасно. Всичко тук е просто прекрасно. Има място за игра. Тук те предлагат нещо за рождения ти ден. Ние също си имаме минерална вода. Нека да отидем да видим. Чешмичката, която ще идем да посетим, е чешмата в Рила. Тя е една от най-хубавите чешми с минерална вода. Ето я. Това е нашата друга емблема. Тук моето малко и китно братче. Аз произлизам от това градче и съм горд с него. Горд съм, защото той е участвал във Втората световна война. Градчето Рила има голяма история. А вие знаехте ли за това? Но нека сега да се върнем на нашата първа емблема. А пък това е железарийския дом. Това тук е железарията. От тук можете да си купите всичко, което ви трябва. А след малко ще ви покажем и входа. Тук се строи една сграда. Строежи продължават от много време. Но аз вярвам, че рано или късно този строеж ще бъде завършен. Да. И с това завършва нашата обиколка из китното градче Рила. Благодаря ви, че гледахте. И последно, пожарната. Тук всичко е възможно.